Здравейте, шаркчета! Аз съм Марина Караджова, а това е първият епизод на хаштаг Тато за 2019 година. Както сте видяли отдолу в заглавието, днес ще ви дам 5 бързи съвета за това как да изберете първата си татуировка. Надявам се видеото да ви е интересно и продължайте да гледате! Първото и основно нещо, за което трябва да помислите, е вашата татуировка да носи някаква символика, да означава нещо за вас, за да може с годините да продължава да ви харесва, защото има много хора, които си правят татуировка просто ей така и с годините започват да съжаляват, да се опитват да прикриват тези татуировки и това не е окей. Както за първата, така и за всяка друга татуировка, гледайте тези татуировки да значат нещо за вас. Проектът на татуировката също е много важен. Това е как искате вашата татуировка да изглежда. Разгледайте внимателно. Има в интернет много места, на които може да видите татуировки според символиката и така нататък, за да може да направите по някакъв начин в главата си един проект на това как искате да изглежда вашата татуировка. Мястото на татуировката също е много важно. Хубаво е да помислите за това дали искате да се вижда или не искате да се вижда, дали ще ви пречи по някакъв начин на работата, защото за съжаление все още има места, на които не е разрешено да имате татуировки на видими места. След като сме избрали мястото, е хубаво да изберем вече и големината на татуировката, което също е важно. Много често има съвети от рода, сега като си правиш първа татуировка, направи си нещо малко, което не мисля, че е правилно. Моята татуировка, както повечето от вас знаете, първата ми татуировка е на целия ми гръб и въпреки това ми е първата татуировка. Така че не се съобразявайте с това дали трябва да е малко или голямо. Съобразете се с това какво вие искате да носите. Петата точка също е от голямо значение, а това именно е да намерите татуист, който сте сигурни, че може да направи вашата татуировка, да отидете на място на консултация при него, да обсъдите всичко, което до сега говорихме и вече го има в главата ви и ако трябва татуиста ви да ви помогне така, че да направите заедно една много хубава татуировка, която да ви усмихва с годините. Надявам се, че моите бързи 5 съвета за избиране на първата ви татуировка поне малко са ви помогнали. Ако видеото ви е харесало, дайте му палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Може да ме последвате и в социалните мрежи, линкове има отдолу в описанието. Чао от мен и до скоро!